Сок с вкус на бисквитена торта. Айде да го пробваме, много ми е интересно. Гледах супер много видеа за този сок и казват, че изобщо няма вкус на бисквитена торта, но няма как да разберем без да сме го пробвали, така че да го пробваме. Приготвих си една чашка и да сипваме. Шейк, шейк, шейк. Да видим дали мириш на бисквитена торта. О, вау! Буквално мога да ви кажа миризмата точно на кое наподобява. Точно на Wave, напитката Wave с бисквитка. Нещо смесено между бисквитката и банана. Да, точно това е. О, той е червено, не очаквах. Айде на здраве. Като цяло не е много хубав. С ябълка, банан и ягода. Не ми харесва много. Не ми харесва. Пробвайте го, ако искате, обаче давам му 4 от 10. Прекалено ми е сладко. Тези вкусове, банан, ябълка и ягода, нещо не се мачват като хората. Не се допълват, не ми харесва. Ако сте го пробвали, напишете в коментарите. И искате ли още видеа, в които пробвам неща?